Здравейте, приятели, аз съм Юлиан Маринов от Flashgate. Неизбежно е да сте видели всички тези видеа в социалните мрежи на хора, които заради създалата си ситуация покрай вируса са си вкъщи. Те по принцип са хора, които са на договор, работят някъде, но в момента не могат да ходят на работа и се стоят вкъщи. Забавни са видеята, които виждаме в социалните мрежи за това какво се случва, как се случва, какво правят тези хора, но аз исках да направя това видео специално за този тип хора, не за хората, които имат бизнес или възнамеряват целенасочено да създадат бизнес, а за тези, които нямат бизнес и нямат никаква бизнес идея, така да се каже, защото съм изключително изненадан от това колко, колко добре го приемат хората това нещо и си казват, еми добре, може би после ще имам работа, може пък и да нямам, но каква е алтернативата? Алтернативата е да нямат работа. И затова исках да направя това видео и да споделя. В миналото видео разказвах за това как аз на базата на всичко, което се случи при миналата икономическа криза, световна икономическа криза, как тогава аз стартирах с няколко проекта, които реално ми създадоха една финансова стабилност и едно развитие, което в ден днешен води до това къде съм, какво правя и така нататък. Та, ако ти си човек, който по принцип е на договор, по принцип ходи на работа и така си изкарва хляба, но в момента си вкъщи и си чуеш как да се оплатиш времето. Гледаш филми, те омръзват, занимаваш се с семейство, това е страхотно, но в даден момент всеки един човек има нужда да прави нещо. Ако не го прави, съзнанието ни е така създадено, че трябва да разрешава проблеми. И или има истински проблеми, които да разрешаваш, или си създаваш такива, като можеш да ги създаваш нарочно, или без да искаш съзнанието да създава проблеми, за които ти да се ядосваш или да се чуеш как да разрешиш. Тук моята цел е да ви създам малко умишлено проблеми. Защо? Защо хората, които сте на трудов договор, но в момента нямате никаква яснота какво точно ще правите, как ще се развие бъдещето ви, защо не се ориентирате към това да се замислите какви са мечтите ви, които сте пренебрегнали заради по принцип ситуацията, която е да ходиш на работа, да си със семейството си, да нямаш време за нищо друго, но всеки в главата си си е мислил от много време и продължава да се мисли за нещо. Все нещо трябва да има в главата си на някакъв вид хоби. Някакъв вид хоби, което примерно ти се чуди кога да захванеш. Нещо, което можеш да правиш вкъщи. Има хиляди неща. Да пишеш блог, да образоваш, да учиш, каквото и да е от този тип. Но винаги си имал тази идея, просто никога не си имал времето и възможността да я реализираш. Защо не си се мислиш в момента какво ново хоби би стартирал ти днес, което дори в момента да не го виждаш като бизнес план, като бизнес опция, което обаче да се състои в това да създаваш продукт или услуга. Да знаем, хора обичат да работят с кожа и да правят кожени изделия. Има други хора, които обичат да плетат, хора, които обичат да правят някакъв вид дизайн или да снимат, или пък да пишат, но никога не са го виждали като нещо, на което могат да се насладят. В смисъл, те са го виждали като нещо, на което могат да се насладят, но по принцип ситуацията не им го е позволявала. Но в момента сме в друга ситуация, която може да им го позволи. Ако разгледаш тези опции в главата си, за какво си мечтаеш, за какво винаги си искал да отделиш малко време, можеш да захванеш нещо ново сега. И евентуално, без да притискаш себе си, да мислиш от бизнес гледна точка как това би проработило, игнорирай цялата тази история. Просто намери нещо, което би го правил с огромно удоволствие. Или още по-добре казано, нещо, което би платил за да правиш и можеш да го правиш в момента, така че един ден да ти плащат за това. Втора точка. Ако ти вече си наясно с това какво би направил или имаш някаква дори минимална, елементарна бизнес идея, какво би направил за да продаваш на другите, на обществото, като продукт, като услуга или каквото и да е, можеш да седнеш и да проучиш, да направиш изчисления как това нещо може да заработи от практична гледна точка, как можеш да го организираш, как можеш да намираш клиенти, какви разходи ще имаш, какви приходи ще имаш и също така от легална гледна точка, как това нещо от легална гледна точка работи, какви данъци се плащат,
това какви допълнителни разходи ще създаде. Може да направиш целия този анализ и да обмислиш ситуацията, да се опиташ да отвориш нови възможности за себе си. Това нещо е придружено с едно личностно развитие. Личностно развитие, което ти можеш да правиш, в смисъл да обогатяваш познанията си в тази насока, в това хоби или в този бизнес, чрез книги. Книгите според мен са най-добрата опция, защото когато четеш една книга, самия процес на четене те кара да възпроизвеждаш в главата си, да си представяш това, което четеш. Докато, примерно, един филм ти дава информацията смачкана, вече сдъвкана, така че ти просто да изконсумираш и съзнанието ти не работи. Но ако четеш, ако слушаш подкаст, е много подобно, слушаш аудио, което е насочено към това хоби или този бизнес, който от много време си искал да проучиш, евентуално възможно ли, не ли възможно. Това личностно развитие, това обогатяване на информационно обогатяване на познанията ти може много да те доближи и това много често си мислям, че е въпрос на месеци или години. Не, в тази ситуация, когато имаме много часове свободно време всеки ден, реално можем да го постигнем за седмица, две. Използвайте това време. Имаме го в момента. Тези, които са на договор и не работят от вкъщи, защото професията им или бизнеса, в който те работят, не им го позволява. Използвайте това време, хора. Наистина, сега е момента да стартирате нещо ново и 100% сте си мислили, добре, какво би било да имам собствен бизнес. И това много пъти е така романтично украсено, че много готино, много лесно. Не, въобще не е лесно, но ти дава една такава независимост и ти позволява да структурираш нещата, както на теб ти харесва. Поради простата причина, че аз съм стартирал бизнес, в момента имаме възможността, дори според създалата ситуация, да не можем да пътуваме и да извършваме огромна част от работната си дейност. Всъщност, заради структурата, която имаме и която сме създали с екипът, ние можем да работим от разстояние. Всеки работи от вкъщи и буквално всеки един член от нашия екип в момента е в различен град и работи от там. Работи си от вкъщи. Ние не сме спрели и за момент. Просто пренасочваме фокуса и услугите, които, ако преди сме предлагали 10 услуги, в момента предлагаме 5, но пренасочваме усилието си в тези 5, за да можем да печелим и да оцелем през тази трудна ситуация. Та, ако ти до сега си бил на договор и все още се надяваш да си на договор, замисли се, не е ли сега времето ти да се образоваш, да развиеш някакъв вид способност, било то психическа, креативна или дори трудова, ръчна. Не е ли сега момента да го направиш това нещо? Хвърли едно око на предишното видео, тук ти слагам линк, предишното видео, в което разказвах за това как аз на базата, поради предишната икономическа криза, бях принуден да измисля нещо такова и го измислих, създадох го, стартирах го, задвижих го, проработи, след това се искаше много постоянство и в момента съм тук и правя това, което правя. Така че, ако ти наистина се чудил кое е възможно, възможно ли е, как е възможно, разгледай останалите ни видеа, ако не си ги гледал все още. Разгледай, защото има много информация за това как можеш да стартираш и да менажираш бизнес. Има всякакви съвети, с които се старая да обогатявам всички вас. Така че, ако ти си абонат на канала и си гледал всички тези видеа и това видео ти се струва полезно за твои приятели, роднини, които знаеш, че в момента са си вкъщи, нищо не ти коства да хванеш линка и да го споделиш на техния в Messenger, в WhatsApp, в Viber, където и да е, за да могат тези хора да се осъзнаят и да си дадат сметка, че в момента всичко е в техните ръце. Този вирус, политическите решения, икономическите решения, които се взимат в страната и в света, са едно нещо. Но има друго нещо, което е нашата отговорност за нашата собствена съдба. Така че, наистина ви моля да споделите това видео с хората във вашия близък кръг, които биха били заинтересовани от това и биха се възползвали от тази информация. Аз съм Илия Маринов, ще се видим съвсем скоро, а между време не пропускайте да хвърлите едно око на тези две видеа, които оставям тук, защото вярвам, че ще ви бъдат интересни и са по някакъв начин свързани с темата. Ще се видим съвсем скоро в следващото видео, което ще бъде директно ориентирано към предприемачи.
Чао!